Виж го папагала Таро, вечно прави се на баро, все се перчи и се ежи, сякаш носи таралежи. Вижте колко съм красив, с пъстри пера, не съм сив. Няма равен друг на мен, с красота и ум съм надарен. Но веднъж какво се случи, тука всеки ще научи. В ден нормален като друг, хармония цареше тук. Аро беше пак заед, да се прави на атлет. Но дойде едно врабче, малко сивичко момче. Наш храбрец го забеляза и набързичко му каза: този кон е лично мой, бягай да не хапнеш бой. Но врабчето бе борец, в бойните изкуства спец. Вместо то да се изплаши, скочи Аро на пердаши. И от този ден нататък папагала стана кротък. Боят някак преживя, но срамът така и не успя.